Слава Україні! Героям слава! Това са автомобили, които отиват директно на фронта за нуждите на въоръжените сили на Украйна. Това е един символ как ние трябва да се бориме с путинския режим, с путинските престъпници. Дарим. Сейчас мы уже примем ключи и подарим. Ведро особенно, я запомнила. Те също така бранят и източната порта на Европа. И ние не можем да си позволим Украйна да загуби, защото загубили Украйна, ние ще виждаме подобни поражения и жертви в Европа, в България. Наблюдаваме вече това и наяве. Виждаме почти всеки ден акостират някакви паднали дронове в Черно море, последствия от екоцид, нафтени продукти, умрели делфини виждаме вчера, които са пострадали заради замърсяването на Черно море. Това също е резултат от тази проклета война.